Здравейте! Сега ще ви дам моето предложение за подхранваща маска на косата след екстремните морски условия. Малко да се хидратира и така, ефекта ще го видим утре. Да започваме. Ще използваме сапун Avia, който е всъщност такива едни мънички сапунчета, които са с хума. Така че ще сложим от него, след като навлажним и намокрим добре косата, а след това ще разтворим една или две лъжици мед, в зависимост от дължината на косата. Живота е безкрайно пътуване. Не спирайте да търсите и ще откривате.